Стефане, честито относно наградата и гола, който вкара в края на двобоя. Връщам те няколко дни назад във времето и всъщност обобщавайки цялата тази седмица, тя едва ли можеше да бъде по-вълшебна за теб. Стана баща, вкара гол, който е със цената на точка срещу Черно море. Изобщо през какви емоции преминаваш оттам да започна? Мога да кажа, че това беше най-щастливата седмица в живота му, без съмнение. Преди три дни ми се роди син, първороден. Емоцията беше наистина неописуема. Просто пожелавам на всеки да изпита това чувство. И днеска с този гол, мисля, че това е мечтаната седмица за всеки един човек и съм, може би, най-щастливия човек на света. Добре, да отвъд матча тогава, прибраха ли се вече майката и малкия в къщи? Как са първите дни заедно? В интерес на истината, днеска трябваше да ги прибера от болницата, но така се текло нещата, че имахме матч на обяд и го отложих за утре. Надявам се жена ми да не ми се сърди. Искам да я поздравя нея, малкия, с този гол и се надявам да съм ги зарадвал. Да бъдете здрави вкъщи. Финално въпрос около този двобой. Характера и волята ли до последно ви помогнаха, за да извоювате тази точка? Да, преди матча си говорихме в съблекалнята, че днес е много важно да покажем, че сме един отбор, един колектив, да излезем с агресия, настройка. И мисля, че вярахме до последно, въпреки че не са три точки, едната точка е добре дошла за нас. С вяра и желание до последния момент я стръгнахме. Пак казвам, бъди здрав и всичко. Благодаря, добро. Успехи на вас. Успех. Мерси.